Господин Атанасов демонстрира произведението си. Тук имаме един електромагнит, който командваме посредством това. Това е потенциометър, че включваме и даваме малко повече напрежение и нещата се завъртат. Тук може да контролираме силата на степента. Да. отблъскване. Даже може да го доведем до такава ниска скорост. А максималната е? Максималната е с тази малка 12 волтова батерийка е това. Това е първата фаза на демонстрацията, която показваме по принцип, че създаваме въртящ се момент и че изобщо успяваме да влезем да синхронизираме този ротор, да влезе в синхрон или да кажем в два диода за качение един срещу друг. И вижте сега какво се случва. Свет. Виждате ли, че свет? Да, индикира, да. Светът ли? Да. Зеленото и червеното. Какво значи, че светът зеленото и червеното? Значи, че тока е променен. И в едната и в другата посока, защото това са диоди. Колкото го приближавам по-близо, толкова диодите светят по-силно. Обаче те светят и тука, но по-слабо. От магнитното поле. Само с една пръчка и с две бобини. Ако направим така, че може да направим радиално разположение на тази феритна пръчка, не само в равнината на тези магнити, а в височина и в дълбочина, значи, че с една и съща сила, която подаваме на въртене на този ротор, може да сложиш безкрайно много източници на извличане.